Аз съм Shadowhex и днес играем Need for Speed The Rivals. Както казах, ще започнем нови поредици, освен на Need for Speed The Rivals, на The Forest, The Stomping Land и може би или Dead Rising 3, или там която беше, или Metro Last Night. Така, сега, надявам се като цяло поредицата да ви хареса. Сега ще си маркираме, ето това тук състезание или какво е, все още не ги знам какви сте чудеса. Минало съм само туториалите, за да не се бавиме. Така, да включим малко нитро, за да си изтегляме малко по-бързо. Сега ще отидем до там и ще започнем. Тук отново гледам долу в дясно ми е в дясно. Господи, обърках посоките. В ляво ми е с мили, отбелязано на колко се намира. Като на GTA е. Добре, той тук сега в момента ми предлага. По-скоро не ми предлага, може би ще ми предложи. Добре. Къде трябваше да мина? Защо изобщо го гледам? Нищо, аз съм с чисто нова кола тъкмо. Почти стигнах до там. Знаете, че може така. Има някакви това хора ли са, не са ли просто NPC-та от играта ли са си. Мога да им предлагам и да приемам състезания от тях. Така, това къде се намират точно? Ето тук някъде. Само че как да го започна? Да, но това вътре ли е? Къде е? Господи, не знам. Чай сега, какво правиме? Да обърнеме само. О, господи, забравих, че това се завива. Някъде тук трябва да бъде това нещо. Само че май е от долната страна, май сме бъркали страната. Така. Полиция ли бе? Като за начало, господи, и шит. Как е възможно? Чакай, аз какво съм направил, тъп полицията ме погна. О, господи, събрах всичките, тези ми потрошиха колата. Добре. Господи, как полицията бе? Като цяло ще се стараем максимално с карането, защото, знаете, не съм много добър в карането, но се стара максимално, за да стане максимално готино. Ами ще приеме. Да видим къде трябва да отидеме. Плюс това не гони полицията, малко се позабавляваме. И да спечелим едно състезание, защо пък не? Опа! О, господи, то ме бута. Какво става, бе? Добре, има още един тука. Мога ли да го поканя? Пази се, бе! О, господи. Карам на срещото. Той е първ, дали ще ме изпревари и не знам, но доста напредва. Добре, това го взех, може би перфектно. Само че той няма как поне за сега да го мина. О, господи, се удара. Добре, тук има пряка. Та пряка за къде обаче? Шит, пътя ли? Та пряка не е за тука. Добре, няма значение. Как съм на втора позиция? Ужас, той си кара без пряки и е на първа позиция. Да се надявам, че някакво ще успея да го настигна, даже и задмина. Да, достигнах го. Не знам как. Все пак съм на първа позиция. Това не е добре. Какво чувам? Хеликоптери ли са това? И така финишираме. След като финиширахме, сега трябва да бягам от полицията. Добре, някъде дима да се поправиме. Гледам, някъде пред мен има. Или това, ако е пред мен изобщо. Сега ще разбереме. Това май не е пред мене. Добре, влязох на срещното. Това не е много добре. И добре, избягах ли? Друг път съм избягал. О, господи!
На косъм. Аз ще сепнеме. То се е видял, че в първи епизод ще бягам от полицията. Така че... Не! Еле, господи, къде гледах? И аз не знам. Не! Шит! Damage critical! Какво да правя, бе? О, господи, аз съм втори! Какви са тези барикади тука, бе? Чакай ме, моя! Все пак, нали знаеш, че съперниците са и приятели до някъде. Добре, това къде и се изпърли, не знам, но... Доста напред отидем. Аз се чудя къде да гледам. Това в полицията ли или... Не! Here, you take a left. It's pretty easy. Just follow this. Now, just kind of telling you what's going on. I have 5 times bounty, so this is going to be the hardest it will ever be for you. This is literally the end of the game for me. This is the last milestones I'll need. So it won't be this hard for you starting out, and trust me, about many times you get this. Just pass that place up. I'm rambling. Go through this building right here, break through the glass, and you need to go up that ramp. I'm trying to go up, but I get in a predicament. Crap hits the fan, so I go up this ramp, and then you need to take a right over here and go break through the glass to the left. There's this little place you can drive up to once you get all the way to the end and park. However, dude gets on my booties, so I have to drive off and do a little mad dash for my life. Pro tip, turn off auto save. That way if you get busted, just dashboard and try again. Yeah, so I do this little quick time event thing, whatever that is, slows down time. And I get up here, and I get on the very edge and park, and they will have extreme trouble getting up there. Now, every once in a while they will get up there, but if they do, just drive off and do what I'm about to do when I show it to you. But yeah, tips, this is great for milestones, like if you need one for 10 minutes, this is ideal. Same for if you need to get 20,000 bounties, well not 20, but whatever. Anyway, if dude gets behind you like that, you need to drive forward and take a left up here. I usually go through the pursuit breaker, but crap hits the fan. I thought I'm about to wreck. I just go this way. What you want to do is go this forward and then take a right, and all you're doing is circling around and getting some cops off your tail trying to. There'll pretty much always be a roadblock there. Just drive past it, it's nothing real big. And just, yeah, do this again. Get up there, get on the little thing, and wait some more. Yeah, it's easy. Trust me, this is the easiest way for you to get bounty. And it's a great system. It's not perfect, but it is a great system. Trust me, getting bounty in this game is just annoying. And as you see here, I fast forward to where my milestone actually completed. Now, to get the cops off of you, I'm having a little trouble backing up here. Performance issues, this never happens. Just back up right here to get the cops off of you, and go right here and get all up against that glass and get in the middle and then just park. Now if anybody comes up the ramp, either way, go the opposite direction of them, and they'll pretty much always wreck because they try to take a turn towards you too wide and they'll flip off the edge. So this is a great place. My brother found this place and I'm so thankful he did. But yeah, really easy way, man. This is the way to get bounty in this game. Awesome. Cheating, but it's fun. So yeah, Duke192 signing off. I hope you guys have a great day, and if you have any questions, put them in the comments, and feel free to subscribe.